Добро утро в неделната сутрин. Продължаваме в Събуди се с тема, която вълнува абсолютно всички, защото касае доходите ни. Темата отново стана актуална през изминалата седмица, след като 7 държави от Европейския съюз се обявиха за въвеждане на минимална европейска заплата във всички страни членки при спазване на националните практики и ролята на социалните партньори. Предложение, което не чуваме за първи път, но отново поставя важни въпроси, като например как минималното възнаграждение може да бъде изравнено в 28-те страни членки на Съюза. И полезно ли ще е това както за европейската икономика, така и в частност, конкретно за българската. Изпълнимо ли? Ще говорим за това с моя събеседник, икономиста Лъчезар Богданов е тук. Добро утро. Добро утро. Ще говорим в конкретика, в по-общи примери, ще говорим за европейската икономика, но понеже това е и тема, която не чуваме за първи път, да започнем от там. Възможно ли, защо се появява на повърхността в този момент сега? Със сигурност това не е официална позиция на 7 държави членки. Това е предложение, между другото, прокарано за дискусии от няколко министри. Доста мимоходом споменато, но аз ще кажа в по-общ план, значи ако толкова енергия се използваше за някакви смислени икономически реформи последните сигурно 50 години, колкото се използва за тия дебати покрай минималната заплата, вероятно икономиките ще да бъдат много по-развити. Изключително много енергия хвърляме върху този административно определен долен праг на пазара на труда, вместо да се фокусираме върху много-много други проблеми и на трудовото законодателство, и на данъчната система, и изобщо на икономическите реформи. За тях след малко ще продължим да говорим, но е факт, че наистина изглежда много примамливо, когато човек знае, че минималната работна заплата у нас е 460 лева, което е около 235 евро, може да бъде така изравнена с тази във Франция или тази в Германия. Истината обаче е, че това според много икономисти не изглежда възможно. За да бъдем обаче по-конкретни за това какво позволява минималния доход като праг на един български гражданин от Монтана, например, с един французин от Париж, ви показвам следващия репортаж, за да дадем основа наистина колко сходни са проблемите на хората, които получават минималния праг, независимо от това, че той дори сега не е изравнен. Тя е от Монтана, той е от Париж. Тя работи в чистотата. Той в магазин за спортни стоки. И двамата получават минимални заплати. След удръжките неговата е 1154 евро, а нейните 460 лева бруто се стопяват до 360 нето. Ние сме свикнали на малко. Във Франция с минимална заплата от 1154 евро се живее трудно. За храна е много трудно, а пък за екстри още по-трудно. Ако имаш, например, кола и дете, става още по-сложно. А пък книга да си купиш още по. Въпреки това, Обена учи за висше образование. Вярва, че като стане по-учена, ще бъде по-високо платена и ще може да заведе 20-годишната си дъщеря на море за първи път. Мика е социолог, но смята, че дипломата от университета не го е обогатила с нищо. Проблемът във Франция е, че дори и диплома от престижно училище не ти гарантира работа по специалността. Всяка година между 60 и 80 хиляди французи напускат родината си. Мика е изчислил, че месечната му заплата е 9 пъти по-ниска от цената на квадратен метър жилищна площ в Париж. А Албена е сметнала, че с двойна заплата може да остане и да живее добре в Монтана. Ами около 700-800. Да не е повече, защото ние българите малко сме лакомееме. Но мисля, че до 800 лева няма да е излишно да ни ги дават. Сега и двамата мечтаят за екскурзия. Той зад граница с еднопосочен билет. Тя до плажа на Бургас. Едно е сигурно. При днешните минимални заплати в двете страни, нито Мика ще дойде в България, нито Албена ще иде във Франция. Разликата в стандартите на живот между Франция и България ясна, тя е в пъти, особено когато говорим за минимален гарантиран доход. Чухме жената обаче от видеото. Наистина, ако си представим минималната работна заплата в България да бъде двойно по-голяма от сегашната това, какви рискове конкретно крие, че наричаме така невъзможно? Значи, то е възможно, но не днес и утре. Вероятно, ако в България имаме относително бърз икономически растеж, ако има нови инвестиции, ако има нови работни места, ако работодателите се състезават за хора, след няколко години, така или иначе доходите ще стигнат. Само да припомня, въпреки кризата, средната работна заплата за последните 9 години е нараснала с над 80%, минималната с 2 пъти и половина.
Особено и сега се вижда в някои региони, Монтана не е сред тях, за съжаление. Когато има инвестиции, когато дойдат нови предприятия и търсят хора, заплатите неизбежно започват да се дигат. Така че, между другото, примера с Монтана е много, много хубав. Разликата между Монтана и Париж е дори още по-голяма, отколкото средно между България и средно Франция. Вашия гост от Париж, който беше интервюиран, каза нещо много важно. И то е, че той се чувства недоволен за това, че инвестирал в образование, но не може да намери работа подходяща. Защо? Защото и в България, и в Франция, и в много други европейски страни, образованието е неадекватно на търсенето на пазара на труда. Понякога е с лошо качество, понякога е с добро качество, но в грешната посока. А понякога пазара на труда е толкова лошо затормозен, че всъщност Франция, между другото, е типичен пример. Франция продължава да е една от страните с най-висока безработица. И какво като имате на хартия високи заплати, като голяма част от хората не могат да си намерят работа? Това ли всъщност, господин Богданов, е големия риск? Защото вие говорите за един естествен процес, който трябва да се случи икономически, за да може да бъде вдигнат толкова чувствително драстично минималния доход в всяка една от държавите, членки на Европейския съюз. Но ако приемем, че подобно предложение в развитие административно бъде наложено, независимо от това коя икономика в Съюза се развива с какво темпо, това ли е големия риск всъщност да безработицата да се вдигне? Това, така ли ви разбирам? Очевидно е, че ако държавата наложи ограничение и каже не може да плащате по-малко от някаква сума, а вашия бизнес е построен върху това да плащате по-малко от тази сума, няма как той да просъществува. Гърция е много хубав пример. Дойде кризата, те обаче си дигнаха заплатите, особено в публичен сектор, дигнаха и минималната заплата. И какъв е резултата? 55% младежка безработица. Да, на хартия Гърция изглежда добре, защото който има работа, такава хубава държавна, пълна, на пълен работен ден, с пълен трудов договор, има висока заплата. Огромен част от другите хора нямат. Но по-големия въпрос е, че няма и перспектива, защото трябва да има инвестиции, трябва да има нов бизнес, трябва да има иновации, т.е. трябва да се привличат хора с талант, с труд, с капитал, които да увеличават благосостоянието и които да позволят след 5, 10, 15 години в тази страна, за която става въпрос, да има повече растеж, повече по-високи заплати. Това се случва в някои страни, в някои не се случва. В някои страни са в стагнация и общо взето последните 10 години са пропиляни за тях. А как си обяснявате, например, че тази тема, която може да бъде определена от много така експерти и специалисти, като дори леко популистско предложение, става актуално отново в момент сега, в който Европейския съюз се напрага да официализира или да обсъди сериозно разделението на Европа на две скорости? Къде са връзките и причините за това? Още няма, всъщност, тя не е толкова в българската така медийна среда да получи някакво отражение. Аз си направих труда да прегледам какво са публикували основните медии в Западна Европа. Тази новина не беше на някакво значимо място. Въпросът е друг. Въпросът е, че при тези големи различия има естествен страх на някои страни, че понеже имат по-високи минимални заплати, понеже имат по-високи социални помощи, по-щедри социални системи, те привличат така наречените социални туристи. Този страх е до голяма степен неоправдан, но все пак го има. И естествената реакция на политиците е да кажат, ами дайте ние богатите да се съберем, да си изравним нашите социални привилегии и придобивки и за нашите си хора вътре да е свободно, да може много лесно да хората да пътуват, да работят на друго място, а да сложим малко повече ограничения за тези, от които се страхуваме, че ще дойдат само за да ни вземат нашите придобивки. Това е горе-долу разказа за Европата на няколко скорости, поне по отношение на трудовото законодателство и социалната политика. Економистът Чезар Богданов в студиото на Свободи се наживо. Говорихме за тема от седмицата, която както обикновено предизвиква интерес, за това доколко изпълнимо, ефективно и възможно е въвеждането на единна минимална работна заплата в страните от Европейския съюз. И когато говорим за нашите доходи, те имат пряка връзка и с следващия репортаж, но повече от мира.